Петрев, един 80 годишен мъж от Скопие, който се чувства и се държи и се бори като българин. И той беше бит в един магазин, само защото се нарича българин. Беше получил груби обиди, като си българин, иди си в България. Да видим, по-скоро да чуем неговия разказ. Господин Перев, здравейте! Соня Колтоклиева съм от студиото на ПИК телевизия. Как сте? Как се чувствате? Добре се чувствам, госпожа Колтоклиева. Как сте вие? Благодаря ви, всичко е наред. В центрофуга от събития и теми днес в ПИК телевизия. Моля, разкажете за нашите зрители какво точно се случи с вас. Како да ви кажа? Точно вече разказвал съм приказката на неколко пъти и все още не мога да схванем нещата от почеток до край. Значи, да бъдем така по-концизен и кратък. Значи, аз съм в супермаркета, в магазина до мене, голем магазин. Купувам си някакви ситни работи. Отивам да платим на касата за самоплащане. Там на другата каса, където се плаща при касиерката, стои ред са хора, един човек. Излиза от реда, минава, почва да вика на глас: вие мръсни бугари, мръсните български устници, вие не сте македонци, да си ходите в България, фашисти, ще те обесиме тебе на най-високата гранка, българин, фашист и така. И минава разстоянието от 20 метри. Това е огромно разстояние. Аз стоим и го гледам. И то идва човек на 40 години, среден раст, малко висок, така тежък към 100 и нещо килограми. Се приближува и ме удара. Опитва се да ме удари. И аз малко изкривим главата и да се поместим, и тогава ми падат очилата и се чупи левото стъкло. След това с шумни си заминава. Вече аз вече и на мене ми се кине лентата, вече аз губам концентрация и да му сега аз отивам при него, за да продължим да се биеме. Той вече е вреда влезен, там чека да плати, там има шипка между нас. Обаче, кога аз му придох там с чадора да го бутнам, имах чадор, тогава врежливо беше време. Чадър? Чадър, да. Той почна да казва: видете, нападаме, той ме нападна. Тогава на мене ми стана съмнително и спрех, защото мислех, че това е някаква игра, в която некой опитва се от мене да направи насилник, да ме намести и така. И двама млади момци към 25-6 години, високи, крупни, подвикнаха му: айде, махай се от тука, слушаме те 5 минути, къдещо обиждаш той човек невин в сериозни години и така, и той се замина. А вие сте на 80 години, да? Чудесно звучи младежки гласът ви. Да, 81-а ми е тая, да. Жив и здрав бъдете. Благодарим. Значи, и след това аз се замислих и отидох в полицейската станица, където бех прият любезно, културно. Полицая взе изявата моя, забеляза всичко и до сега е това. За първи път ли ви се случва някой да ви напада вербално или да се опитва с юмруци да ругателства срещу вас за това, че сте българин? На такъв начин. До сега никой. Да. Имало е несъгласие с мен, имало е хора да ми кажат да седиме в заведение, некои да кажат съседната маса: айде вие там доста това, България вам си. Обаче такова нещо не е имало никога до сега. Аз почти целия мой живот не помним некъде в Скопие или в Прилеп, където съм живеел, да не го говорим за другите градове на Югославия, проблема с българите никога не е бил актуален. В
Прилеп, да кажеме, Скопје бил, а Прилеп имало ги е, знаеле се кои се на другата страна, те кои се по српската линија, по комунистичката агентура и така, но јас моја живот на публично место това не сум го виштал. Смятате ли, че това е било нарочно организирано, че този 40 годишен мъж е искал да ви провокира, за да се започне някаква мини антибългарска кампания в Скопие, във вашия квартал? Мислим, че одредени структури в Македонија готват на некакъв начин фотографии и списъци на хора, които се проявили по българската линија и по запазвањето на българската идентичност в Македонија. Това се групировки концентрирани околу, така да кажем, патриотските или патриотарските партии и структури, които на некакъв начин се трудат да попречат на секакъв начин българите да станат равноправна част от македонската држава, од народите които се там и да не влезат в Конституција. Некаде тие такви съвещания при партийни активисти од пониска класа вртат се имената на хора и фотографиите како јас и на некои други. Јас не мислим, че човека баш дошол и директно на мене, зашто тој веќе беше там, когато јас изненада реших да си купим тамо нешто од маркета в 9 часа и 5 минути вечерта в 21 часа. Така че тој веројатно ме е знаел, ме е препознал од некаде, е бил структуриран и инструиран, че тие типови како мене и веројатно некои други се опасност за патриотската част на државата и позволил си да го направи това нешто. Така, това е моето најобикновено. А вие сте известен с публикациите си в Трибуна. Да, наистина трибуна за защита на българските интереси. Собственикът и главен редактор Атанас Величков е бил онлайн събеседник в моето студио. Надига ли се вълна срещу българите отново след тази благодарност, която беше публично и държавнически изразявана към нас, българите, защото помогнахме за лечението на пострадалите от ужасяващия пожар в дискотеката в Кочани? Извинявате. Пожара в дискотеката в Кочани, ако се сещате, беше приет с неодобрение от страна на македонския премиер Мицкоски, който казва, че това е била най-тежката одлука в неговия живот, да приеме българска помощ за младите хора от неговата държава, които умират пред очите на цел един град. Какво точно е казал? Аз съм изумена. Казва е, че е било тежко преживяване за него да приеме българската помощ. Тежко решение да приеме българската помощ. Да, това Боже е казано. мили. Значи, така че антибългарската кампања тука никога не е спрела, но сега последните 15 на години, и повече, од некада до 2008-2009 до 2010 година, тя взема нов огромен замах. Тя е инструирана прво од претходниот премиер кој е сега Груевски в емиграција в Будапешта, след това е наследена од Христијан Мицковски. Тая кампања срещу българите е безнаказна. Можеш да кажеш каквото искаш срещу Българија, българите в Македонија, българскиот народ, и за тоа нема да одговараш. Или поне ще имаш формална одговорност. Сетете се само за човека којто запали клуба Ванчо Михайлов в Битолја или за случаја на Христијан Пендиков и така. Това е тоа. Сега тој пат сега тие моменти стана ситуацијата сериозна и веќе замеша се, гледам там по македонската телевизија се говори за
изискванията и упатените барања, да така кажем, на президента Радев до македонския премиер и президентката да се поемат решавашки чекори. Не само да се решава казуса с мен. Въобще, за нападите... Аз това изречение не го разбрах, да се бара чекори. Може ли някакси по-на български да го обясните какво означава? Да се търсят начини да се разреши казуса с мене, с Владимир Берев и да престанат нападите, атаките срещу българската общност в Македония. Тоест, вие получихте подкрепа от българското държавно ръководство. Да, имаше нота на Външно министерство, от българското... Лично разговарях с министра Георги Георгиев. Лично говорех с Георги Георгиев. Сега в този момент, гледам, сега е в Македония 3 часа и 18 минути. 19 сега тече тук на барабана на телевизията, тече изявата на Радев, в която се търси сериозно разследване за случая с мен. Казуса. От посолството на България в Скопие проявиха ли интерес, свързаха ли с вас? Абсолютно да, от първия момент. Аз ги информирах и от първия момент бех на линия с тях и те дадаха целостната помощ, която може да се даде и интервенираха където трябва. Вие български гражданин ли сте също така? Да. Имате български паспорт? Да, аз имам български паспорт от 97-та, 8-та. Откъде са корените на вашия род? От Прилеп и Битоля. Родителите ви са се смятали българи, също така както и вие. Баща ми е бил български офицер от двете световни войни. И в Първата световна, и Втората световна война, офицер от запас. Майка ми от семейство на българи, които са судени след войната. Баща ми е суден след войната, след Втората световна война. Гони с идването на комунистическата власт. Така че такива дилеми не съм имал никога. Господин Перев, не знаете, но аз съм израснала в Петрич, на 2 крачки от Струмица. Даже имахме много близки приятелски отношения с семейства, които се смятаха македонци. Спореха моите родители. Майка ми Мария беше изключителна патриотка, и много подготвена, много книги челата. Често на маса се сблъскваха родителите ни, но нямаше такова ожесточение. Обаче да ви кажа от онези времена какво ми правеше впечатление. Моите връстници в Югославия, в Струмица учеха антибългарски. Тях ги насъскваха срещу нас българите. На тях им обясняваха колко те са по-велика Македония и няма велика България. Докато ние се държахме някакси срамежливо, нямаше нищо в нашите учебници, които да ни противопоставят. Ние бяхме интернационалисти. Тоест от другата страна получавахме само ругатни, заплахи, изкривяване на историята, от наша страна благородство и търпимост. Не знам дали там се корени това, което виждаме днес, непрекъсната ескалация на държавното лошо отношение към България, ако толкова много да правим за Северна Македония и нейното приобщаване към Европейския съюз. Какво ни докара до тук, според вас? Първо съпротивата на македонските българи и срещу турците, и срещу сръбското робство е една, да кажем, великолепна, трагична поема. Това Трагична е поема. Това е борба на цел един народ срещу робството, срещу окупаторите. Това нещо приключва 1934 година с 19-майския преврат, когато Сърбия
поема курс на сближение с Југославија и леко советизирање на българското општество. Тогава се напуска борбата за Македонија и ние тука оставаме сами изложени на терора на србите до 1941 година. Од 1941 година до 1944 година тука има българско управление и нештата се стабилизирани. За след 1944 година комунизма во двете држави, во Българија и Македонија, да заврши работата околу формирањето на новата македонска нација, език, писменост и така. Од тој момент нататак името българин станува прокажано в Македонија. Како срамотно име. Македонија и албанците, и србите, и турците, и власите, сечки се задржаха националноста, даже и писмото, даже и говора, само българите това не смееха да го направат. Те требаше да бидат македонци. Тоа е кратката приказка за упадокот на едно општество. Нашите проблеми многу често се лежали в Софија. И до скоро време се били в Софија. И решавањето на проблемите треба да дојде од Софија. Македонските българи немаат ниту силата, ниту економските возможности. Конечно, еден дел од нив немаат ниту желанието веќе да влизат в конфликти, веќе преку глава ние од това дали сме българи, татари, предатели, веќе не могат да се водат вечно 2-3 генерации да ги водат тие дискусии. На таа генерација којато е сега, таква каквато е, малка, смалена, омаломоштена, да кажем така, почти обескрвена. Таа генерација којато има 200.000 паспорти и едвам 5.000-6-7.000 куражни хора да се кажат, че се българи, на таа и падна частта да делот да брани и да пази честа на и славата на българската кауза в Македонија. И тоа го правиме сега. Как ще бъде, до кога ще бъде и как ще върви, това вече никой не може да каже. Но се прави с несъмнената поддршка на Софија. Тоа е факт, тоа треба да се каже. Поддршка од всички партии, без оглед на нивната ориентација и од целата државна структура, и разбира се парламента, партийни домови и така. Благодаря ви, господин Перев. Надявам се никога повече да не бъдете подлаган на такъв терор от страна на някой ваш съсед, скопиянин, да не бъдете мишена и да не попадате в черни списъци. Отвратително е, че изобщо ги има. Винаги ми е било много мъчно и неприятно, когато такива едни братски народи с един и същи генезис да се противопоставят един срещу друг. Вижте докъде се докараха руснаците и украинците. Благодаря ви, господин Перев. Всичко добро. Ще четем вашите коментари в трибуна. Драги зрители, това беше всичко за днес. Казвам ви довиждане, приятна вечер. Ще се видим отново в петък от 13:30 часа. Господин президент, защо не се спрете за секунда? Защо бягате? И защо си пусна брада? Някаква демонстрация ли е? Какво? Вижте, не е важно брадата ми, важно е да няма политически затворници в България. Господин Пейков, няма ли вие да се кандидатирате за президент на Обединените демократични сили? Всичко си имате. Сега тук един човек ме пита, ама аз не взимам отношение за сега. Ще ме прегазите ли? Хайде да ви видя. Господин Зарков, ще ме прегазите ли? Господин Коцев, искали ли сте по 20% от поръчките? Разкешвахте ли нагоре? Айде сваля го това телефона, да пием кафе.